Хора, в момента ще играем Тривиадор и сега ще направим ревю на играта и започваме да се сражаваме. Така, само да заредим и да видим тъщо кого ще се бием и сражаваме. Дано са прости, да ги надвием повече. Така. Окей. Да видим сега. Да им даде точките и започваме. Те са колкото мен левали. И така. В колко 10 на 10 е това 5. До някой да отговоря. На второ място съм. Добре. Така. Сега той пичо избира място. Територия. То това е жена, не пич. Окей. И ставаме на второ място. Колко метра беше да? 5. Пак отговарям 5. На второ място съм отново. Та сигурно е използвала Джокер, не знам. По време на битката може да откраднем някоя територия и да видим. Може да станем на първа. Не се знаем. Окей. На първо място съм окей. Yes. Добре, хора. Тази ще я минем. И ставаме на първо. Както видите. Това не го знам, това го отгатвам. Добре. Мисля, че съм на първо място пак. Да, на първо място съм. Така. 1000 точки, много напред от тях. Но само да не пред колите, защото стана лошо. Това е най-голямото развита хеликоптер. 55. Не е толкова само. Амага. Окей. На второ съм. Той може да ме настигне. Окей. Сега започваме битката. Първи кой ще е? Червен ще първи. Ще избере мене. Да, мене избира. Какво е пантограма? Вземи територията ТОС. Боже.
Сега пък е този зелената. И сега тук те се сържават, ни само чакаме, защото... Така. Сега съм аз да избирам тъщо го. Сега се върна територия. Така. Тая територия. Да не спечелим. О, фък. Бе, трябва да сме на второ място. Да ще избере менето си. Не избра мене. Дъното Жени да спечели, защото то с много точки става. Yes. Така. Понякога печеля, защото... Понякога печеля, защото... Абе, защото познат има джокери. Как се казва един от... Може би... Така. Така. Оле. Yes! Взех си територията, yes! 600 точки. И той го връщаме още на 1000. И го оставим на последно място. Окей. Даваме палец. Сега ще избирам. С кого... Аре, тук. Какво е майорна? Подправка. Подправка? Yes. През коя година? На 1944. Така. Оле, близко съм. Yes, хора! И да! Yes! Мале! Сега ще избира мене. Да, мене избра. Месото. Де да знам, брат? Yes! Познах! Сега зеления. Окей, не съм аз. Колко звезди има на знамето на Чили? То спечели. Окей. Чакай, остава. Аз ще избирам. Тук. Как се казва? Белс. Де да знам, човек. Още два. Само да не избере мен. Не съм аз. Yes, не съм аз. Така. Добре.
Ах. Предпоследен. Сега ще избира червения, дано да не е. Yes, не съм аз. И мисля, че сега ще спечелям. Така. Окей. Опа на броса. Дяволовите на мозъка. Това мисля, че последен рунд. Да видим. Окей, то ще му взриват кулите на слинатес. Нека видим. Дали се измъкне. Колко е на брой на камера в човешкото око. Мали, на тези жени изиха всичко. И какво сега? What the hell, брат? Омага! Как не се измъкнат тази, бе? Сега съм на второ място, защото взехте втората. Добре, хора, взяхте на второ място сме. Бяхме на първо. И надявам се клипът да ви е харесал и чао!